Истории за отминали събития, за силата на човешкия дух и безсилието на системата, за свободата и нейната цена, за хората, избрали истината вместо лъжата. Това е техният разказ. Баща ми беше занаятчия, майка ми така домакина и тук в селско-стопанска работа се занимавам. Имахме малко имот, около 30-40 декара. Реших тук по гимназията. Баща ми, както ви казах, вие видяхте, че той е занаятчия, да искаше, той смисля, че децата му трябва да притежават някакъв занаят, за да са самостоятелни. В него това чувството за самостоятелност и независимост бе силно развито. И искаше да ме прави шивачка. Обаче аз бех най-зле от всичките ученици тук в прогимназията, аз не, защото нямам търпение да правя така, да го изтървисам. На частта праста го направя и го изпърлям тук. Тя на брат ми такава съпруга. А ние тук сме отраснали, бе. Тя съм е от тука. Тука съм. Майка ми имаше една такава. Адна мама от село не излазиш. Значи, адна мама се жени за село. Много се разбираме ние с нея. Не може ли да се оженят, докато нас не се бърна от лагера? Да са ме чакали да се оженят. Аз ти казвам, ние сме били неразделни. От кога сме тук, сме били заедно? Верно и така, ама дете, зимата бехме па заедно така. Ето, бехме, сехме. Пака идеме нагоре, па и там че сме. Добре, и да и там че сме, па вечно заедно. Дойде 9 септември. Сега, преди 9 септември ние също го очакахме с много големата. Баща ми беше строг русофил. Той почиташе Сталин и каза, че руският народ може да се оправя само като хора от Сталин. Това му беше. Но за комунистите имаше по-друго мнение. Той казаше, това са хора мързеливци, които мислят само за власт. И има такъв, когато са в опозиция. Вземат и властта, се сменя и такъв. Разликата между анархистите и комунистите може да я разбереш от последната така приказка, която ще кажа, а след това ще кажа и теоретическите родичи. Ако се съберат двама анархисти, правят комуна. А като се съберат двама комунисти, избират партиен секретар. В 10-тия конгрес на партията на Русия решават такова, арестуват всички анархисти в Русия. На 5-тия конгрес правят същото в България. Без никакви поводи вътре, защото само тогава още анархистите издаваха вестник Свободна мисъл, вие го видяхте сега, който казваха, че те тогава изъзнаха със лозунга диктатура на пролетарията, установяване диктатура на пролетарията. И анархистите писаха, че с диктатура не може да се прави комунизъм. Още не беше приключен конгреса, когато арестуваха анархистите. Една сутрин, рано сутринта, идват в Перник и ме задържат. Докараха и приятелката ми Мария Доганова, която живеше в Копривщица.
Тя баща ѝ оттам и дойде тук. Преселнира си, се върна в Копривщица и тя дойде тук и не я арестувава като контингент на Пернишката държава сигурност. Направо се ни подготвиха за лагер. Няма. Явно, че те са решили ние на лагер. Отива, спалиха на етапното в София да чакаме влак. И отиваме до Горна Реховица. Свалиха ни в Горна Реховица. Там това трябва да ви кажа, което е също много важно, защото ми е един спомен. Отиваме в там отново, пак в една празна килия, тъмна килия, влизаме вътре и две някакви два субекта стоят на наровете. И ние влезнахме и те се събраха на въпадиния край. Ние легнахме от другата страна и си стоиме така, нагледаме между нас да има интервал. И аз викам на тая, на моята приятелка, викам, проститутки си. Също и уния са си казвали същото за нас, сигурно. И уния се дърпат нататък и ние на другата страна. И между нас празно пространство. Но на сутринта аз запях тая София, черната джамия, владее грозна тишина. Само щека на часовия проблесна в нощната тъма. И уния скочих и вика, какви сте вие? Ние викаме анархисти, а вие какви сте? Троцкиски. И ахаха, и се прегърнахме. И така от тогава, до последно, докато не се умряхме, бехме заедни. И си спомням един капитан, беше много любезен, вика, ми сега, че ви изпращаме в Босна. Аз викам, каква Босна? Дали викам, сега па, че ни връщат обратно. Мисля, че Босна в Югославия. Полицая ни показва, че долу, ето тук вика, в долу в низината, се замерира селото Босна. И аз викам, а сега тук спрете и земята целунете, дето ще да мрем. Мисля, близо 60 години и сега за първ път се връщам тук в това и си спомням всички преживявания, свързани с това. Най-напред виждам, че сградата така, в основи си е запазена, обаче е по-освежена. Нов покрив има, някакви нови престройки има, но основните помещения са запазени. Тук ето в тази стая, където тази трите това, беше. Ние бехме тук младите политически. Най-много беха земеделките. Това е от което. Всичките имаха достойно поведение. Ние бехме 9 това. Троцкиските беха 3. От Югославия имаха 2. И най-накрая докараха комунистки, които когато търсиха брак с партиен билет. За зрялото поколение на България, поколението, на което младостта се издигна в полет, спорива на първите ни петилетки, това като че беше вчера. Това поколение има несравнимото щастие да учи и да възмъжава, когато Димитров чертаеше бъдещето на нова България. Тук обикновено бихме нека около 200 жени се поддържаше по един такъв контингент. Само когато почина Георгий Димитров, тогава беха имано масово арестуване в София и докараха тук, че спомням си, ето където беше хората, лежаха, не имаше легла, но лежаха на земята. Имаше 2 оперни певици. Оперетни. Милена Барамова и една Цветана Михайлова, се казваше. Да. Те тук беха, тук, знам, че Барамова се оплакваше. Викам, а ние нищо не сме направили. Имахме едно прекрасно, те беха оперетата по-скоро, не. Вика, ние имахме едно прекрасно представление и отидохме да се почерпим след спектакъла, нали? И вика, и си запехме, като когато пинат хората, това е естествено. Плезахме, бехме и те плезнаха милиционерите, вика, вие се радвате за Георги Димитров, ние изтръпнахме. Ние нито бехме, ние сме били на представление, не знаеме кога е съобщено, че Георги Димитров е умрял. И вика, и направо, оттам до тука, направо.
Даже и това те некъде го четах, че те са имали съревнуване кой, кое не е вере повече лагеристи ще изпрати, за да се смета, че той е по-добър. Едно такова съревнование. Не защото имаш основание да плащаш лагеристите, а защото трябва да спечели съревнованието. Само бях чувала за това село, за този район, за тези лагери, по разказите на майка ми и на нейните приятелки. Много от тях аз познавах. Много от историите, които са се случвали тук, съм ги чувала и ние и с брат ми. Така разказвани сме, чели сме в книгата. Но това да го видиш на място е съвсем различно. Вече разказите се свързват се точно с местата. И от тази гледна точка е до някъде интересно. Ако не беше толкова зловеща цялата тази история. И Саня Кънова се разболя една вечер. И почна да бълнува. Вълнува и вика, убийци, ние се чудиме какво. Тичаме при доктор Гачева и викаме, в така и така Соня така вълнува, кажи какво да прави. Вика, ето ви, даде ни хинин, нещо, вика, така ще й давате. Презесена, обаче една седа бъде около нея. И ние, тя се съзвесе, оздравя и мина, може би, 2-3 дена и викаме, Соня, ти спомниш ли какво бълнуваш? И ние й казва, вика. И тя се разплака и е така, никога няма да го забравя. Е така се подигна полата и тук ето така, белек от изборяно. Вика, това убийците на баща ми го направиха под неговите очи. Аз припаднах, вика, какво е направил баща ми, как е преживел баща ми, не знам, защото аз притежавам само препис от смъртния му акт, нищо повече от тогава. Всичко това, което Соня ми разправа, е ставало в Държавна сигурност в Бургас. Това е било 49-та година. И през цялото време си задаваш въпроса, защо всичко това се е случвало. Какви са били причините, за да може за да го прави това тази власт, за да ги извършва тези издевателства на тези хора, младежи, млади хора. И до ден днешен нямаме отговор на тези въпроси. 60 и повече години са минали, нито някой се е извинил, нито някой е казал защо се случи, нито някой е казал, абе хора, не даряваше така да го правиме. Нашата партия, която го беше предизвикала тези репресии, съжалява или някой ни принуди. Никакъв отговор ден днешен, което значи, че може и пак да се повтори. Знае ли някой човек? Най-страшно беше, когато идват от Държавна сигурност от София. Викат моята приятелка Мария. А тя влезна тук, аз съм на сънала, ето тук, но не я слушам. И той вика, до кога ще ни мотаете вие един пайтон хора, тук да се разкараме с вас. Ма вика, ние верно сме един пайтон хора, а па вие вика сте крилца, перца и накрая ще станете на пържинки и ветера ще ви отбе. И той като стана и почина плешка и аз бутнах това. Бутнах стълбата и тук се скрих от това и той излезна на газа и я пусна. И просто вика, Мария, защо те бие? Ми викате, така и така му газах. Ние сме смикнали за това, че ние ще бъдем преследвани. Така че това не е неочаквано. Разбирате ли, нещо да те изненадва и да кажеш, аз не знам се какво. Ти по-скоро казваш, ще трябва да издържа. Разстрел и след разстрела черве. Това съм си го повтарял няколко пъти, сега за да се викам, това че ще умре. И когато свикнеш с тази мисъл, че ще мреш, ти се освобождаваш. Просто си изпитваш едно друго чувство на освобождение. Защото ти си смикнал, че ще умреш, обаче все още жив. Освен това, че съм си казвала, нали, се разследва черпата, аз съм имала за гърба си човек, на когото съм разчитала. Това беше моя съпруг. Казва се Любомир Иванов Джерманов. Съден, изключен от всички гимназии преди 9 септември като ремсис. След 9-ти напуска ремса, когато всички тичат, които искат вас, да отиват, той бега от там, като я също се навря. От най-ранна възраст ние казваме, че на нашето семейство тази власт
не ни обича, не ни харесват. Ние сме друга група хора, за разлика от комунистите. По всякакъв начин са ни правили пречки, било за учене, било за работа, за всичко. Въпреки всички случаи ние сме в по-изгодното положение, макар да сме такива. По-добре да бъдеш, аз така се казвам, по-да бъдеш утопист идеалист, отколкото да бъдеш мошеник, такъв властелин. Нали, моя съпруг не е изпускал случай да дойде на това, когато съм имала право. А те ме лишавах и в тия три години, които тук съм изкарала, той два пъти идваше. Една нова година и за един 1 май си спомням. Защо сега идвам до тази тук и с такова уважение се отнасям към това? Защото имам най-добри спомени за вашия хоч. Спомням си го, че не беше много възрастен човек, обаче това като идваха на свиждане нашите близки, отваряше джамията и ги приютяваше. Тук спеха през нощта и си отиваха нито с пари им искал, нито нищо. Да не изцапаме тук така. Бе, хади, никакво степене. Но той тук се събират мъжете от цяла България, където има тук. Най-вероятно тук са спали някъде. Тук всичките си помагаме един на друг. Няма значение българин, нали, турчин, какъв е. Си помагаме. Когато е бил лагеря тук, може да се казва, че Хюсейн. Той много добродушен беше и продължаваше дълги години да е хожа на селото. Сега като идвах, непрекъснато се казах, аз непременно трябва да го потърся, да му благодаря и аз лично. И да го видя този човек. И за много съжаление, тук когато дойдох, той се почина, защото и тогава се спомням, че беше по-възрастен от мен. Аз бех едва 20 годишна, той некъде по-голям е бил. Ето е внучката на ходжата на Аджде, се казва. Ето е, гледайте. Благодаря. Много се радвам, че се срещам, защото аз идвам тук с най-скубани спомени за дядо и се радвам, че ще намерим един човек от неговия род. Да се жива и здрава. Благодаря ви. Аз сега това е един подарък малък на малкото момиченце. Да се спомняш за добрия дядо, който си имала. Ние бехме, така дето се казва, отписани от обществото и очаквахме най-лошото да се случи, когато се показваше малка милост или някакво съжаление. Това беше най-големата утека за нас и насърчаване, и импулс да може да живееш, защото има и добри хора, не е само на лошите. Да. Това е. Това, когато си правя така рекапитулация на моя живот и това състояние, до което съм днес, трябва да кажа, че това го държа изключително на съпруга ми, който беше добър човек, съединник, приятел, другар. Той се връща обратно да си тръгва, оттатък отива към джамията, а аз набързо от тука и се качаме горе на дето е лозето. И той с каручката се движи натам. И станахме успоредно, един срещу други така. Ама не само аз и ами Мария и така нататък. И успоредно застанахме и това почина да ми пее Мария, Елена, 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 аз шепна с притворени очи и виждам те мила засмяна, окъпана в майски лучи. И ако те тласне борбата, кръвта ти страхотно забри, лети ти ти глава борбата и там за правда умри. И ако аз се свестил тогава, смъртта си да бех преживял, ще каза се, тяжа се служава, човек аз, човек съм любил. Бех на 20 години и предстоях 3 години и половина в това лагер. Така че това каре, дето е тук, дето беше описано, ми е достатъчно добре познато. Анархистите, ние не искаме власт, ние не искаме. Ние искаме само да им казваме какво не трябва да правят.
А не да им вземе на властта, като сега каквото искат. Да спалим той. Не казваме това, това, което строите, не е комунизъм. И си спомням на една вечер, когато... Ако се дойдаме, ние да ми освободат, имаме възможност какой каква присъда ще им направя да даде. И аз викам, аз искам само да ги надживея. Да им видим физиономите, кога паднат от власт. Надживей ги. Това са два мечта ми се е сбъднала. Всичките жени най-накай ми казаха, ние сме всичките на по-възраст от тебе. Ти си най-младата от тук, ти ще останеш жива и бъди добра да разкажеш тук за нашите теглина. И аз схват идването ми тук, го посветявам на тия жени, които си, защото само аз съм останала от тези, които бехме тук и бехме близки. Вълнувам се от тази среща с това, защото много от тия неща съм им си спомням, други са преобразени. Например, е това тук, което е точно срещу нас, мисля, че беше кухнята. След кухнята имаше един, непосредствено до кухнята имаше една трапезария, след нея имаше една друга стая, една голяма библиотека. И биха докарали книги, иземани от всекъде читалища и тук ги биха докарали. И непрочистени. И тук намерихме много книги, които биха забранени даже да се четат, ама ние тук ги намирахме и ги четехме. След като изкарах тук и в този лагер около 3 години и в края на годината останахме около 50 жени. Един ден дойде една кола при вечер и натовари и не закара в Тутракан. Пренощуваме в Тутракан сутринта и през нощта се го правяхме догадки на къде ли ще ни карат, защото нищо не знаехме. И некоя тек вика, може в Сибир да ни карат и не знам. Обтеглихме на запад и разбрахме, че няма да ходим в Сибир и вече ни беше по-спокойно. Закараха ни направо в Белене. От Белене ни закараха с понтон на самия остров Щучето, който беше необитаем. И там само видяхме една постройка, която е заправена явно за нас и за управата, и свинарника, който беше там и който беше управител Бай Иван, Белобърдец. Първите дни, когато пристигнахме там, ни пращаха да правим просеки в гората и да можем да го правим обитаем. Това е една тежка работа. Имаше някаква тягостна на това, защото може би ние като сме близко до града, до това вечерно време много добре се чувстваше. Като се лягаме, затихва. Сутринта всичко става така, чуваме как отиват децата на училище, чувахме как там на пристанището се оживява и така нататък. И чуваме камбаните на черквата и това ти налага някаква тъга и си почваш да си мислиш. Лично аз съм си го мислила какво ли става вкъщи. И наблюдахме как непрекъснато се освобождават от мъжките лагери хората. Значи. И ние си очаквахме сега какво ли ще стане с най-секси да прави догадки и така нататък. И един ден идват едни и викат моите приятелка. Ние бяха приговорили пред нея, но аз накрая аз отивам. И пак имам такъв изключен сон. Вечерта се прибирала това. Прасетата, прибирам се тук и двама тия от държавна сигурност стоят и човек чакат. И тогава, какво да те правим тебе? И аз в същия лотон, ми викам, или че ме стреляте, или че ме пускате. И той един като стана вика, коя си ти, ма? Та ще те стреляме тебе, че си това пред мръсиме ръцете с една клапачка, която не познава живота, а тук робува някакви пикс идеи и аз ще я пред... Тук викам, мене са ми пъднали в краката министри, професори и аз, ти си егоист човек, бебе, ти не жариш майка си, ти не жариш близките си, ти им създаваш неприятности, ти не уважаваш и мъжа си, вика бе, той довечно ли ще те чака?
На следващия ден не ни освободиха. Първия момент, когато те тръгнах нататък, мислям, че ще се зарадват. И отивам, където отидем, вече така късно призваме, къде ще отидем, викам, каде в една, на моя съпруг, при брат му, каже се, е първа, ми се казва Банка. Тя с много радушно не прави, аз я разпитам, абе, викам, какво, как е любов, да е така и толкова. Ама вика, той тук при нас живее, за тази вечер ще дойде. И чакаме сега, тази вечер, стана 11 часа, него го нема. И аз един момент вече започнах да си спомням, че ми каза, нема вечер, нема те чак. И викам, и той до нека некъде късното, обаче аз вече се чувствам като излишния човек. Направо. Те се пригърнаха с моята приятелка, стоя на страна и помня сърце той като доведе, пак ме се пригърнаме, казва, така пригърнахме се. И вика, добре, защо е завинаги, към задържава в прегръдката си. И всички такива съмнения изчезнаха. Но всичко, нали, така, най-напред лошото и най-накрая хубавото.